среща на двама души е била прегръщането и рисуването. Познатото ми сигарното стискане се е използвало предимно при утвърждаване на договорка и сключване на договор. Древните първо са изпитвали на славата от гозбите. И след като са нахранили, тогава започвало същинската част с разнасянето на виното. Въздушно. Виното, считано за символ на сила и хубавост и благоденствие, напитката на боговете, за древните това е път към висшето познание и интуиция. Участниците се закисват с венчи, изплетени от митра с перисто пола или бършляна. Считало се, че ароматът на тиминушките бършляна възпрепятства опоенението. По време на тази същинска част от присвото е моментът за преговорите и оговорки.